Слава да бъде на името Ти, Господи! Благодарим Ти, че имаме тая възможност и днес да се срещнем с Теб, Господи. Молим Те, помогни ни да оправим живота си, защото Ти искаш църква без петно, без грях, без недостатък, свята църква, но ние намираме в себе си винаги грешни и недостатъци. Затова Те молим да ни помогнеш да променим живота си. Молим Те да ни простиш каквото сме съгрешили отново и отново. И ни дай сила отгоре да се противим и да воюваме срещу греха, срещу Сатана, срещу всичките негови палчища, които се опитват да ни отклоняват наляво или надясно. Нашето желание е да влезнем през тесната врата и да чуем Твоя глас. Да, Господи. Господи, да чуем Твоя глас, че ни познаваш. Да бъдем и с Теб и с Твоите свети пред цялата вечност. И затова ни помогни да бъдем будни и трезвени, да се противим на лукавия. Да стоим твърдо в вярата, да не се отклоняваме, да не угаждаме на човеци, но да угаждаме на живия Бог. Благодарим Ти, че си ни снабдил с Божието Слово, с Христовото благовестие да стигне до нашите уши, но най-вече да дойде в нашите сърца, Господи. Слава да бъде името Ти, благослови роднините ни, домовете ни, църквите ни в България. Помогни ни да живеем в мир с всички човеци, доколко зависи от нас. И Те молим сега, Душе Свят, и Ти да ръководиш това събрание чрез много различната Твоя благодат, както на Тебе угодно. И Те молим да се изявяваш и с дарбите си, разпредели дарбите, както на Тебе угодно. Амин. Има такива млади хора, които искат, търсят дарбите на Духа, употребявай ги. И млади и стари ни употребявай на Божията нива. Помагай ни, ако няма жътва, поне гласовете да събираме за Твоето небесно царство. Смили се над нас, смили се над родствениците ни, роднините ни. Прибавяй ги към спасяващите се, води ги към покаяние, Господи. Нито един от тях да не отиде в тъмницата, да не отиде в огненото езеро, но всички наши близки роднини да бъдат спасени, защото вярваме, че такава е Божията воля. Нашия Небесен Отец не желая да погине нито един, но всички да дойдем на покаяние. Помогни ни наистина да дойдем до истинско покаяние, истинско очистване и освещение, защото ни предупреждаваш в Словото Си, че нищо нечисто няма да влезне в Небесното Царство. Благодарим Ти, Господи, помогни ни Твоето Слово да ни очисти, Твоята кръв да ни очисти, и да се явиме чисти и осветени пред Теб. Молим Те за Твоята благодат за хваление, благодат за говорене, благодат за слушане и помазание и сила за изцерение, защото се събираме и за здраве и за изцерение. Благодарим Те, поклон на святото Ти име, свята Тройце. Един Бог в три лица. Амин. Може да седнем. Иван, кажи пред църква. Нека да бъде слава на Господа. Нали казва една песен? Милостите Божи, припомни всички по-земно, повтори. Сега ще повторим. Кога бях на работа в къти, изрекал един ден, ви каже, Иване, нямаш работа с електротехника и с шофьора и камиона, отивате от Слабовци, от далекопровода,
Митко да отреже една жица. И отидохме. И мислят, че е спрен тока. Но тока не беше спрен. И аз бех до колата, Митко горе се качи с ножицата, отреза жицата на дъркопровода и една падна и се сви през краката. И на него нищо, но не че горе като изпръсте жицата, направи се и от тива. И благодаря Господа, че тогава той ме избави от явна смърт. А преди една година това съм го изповедал, пак че го изповедал, при нас се прибирам от дома покрай китайския ресторан, минавам и пада гръб, един метър пред мен и се забива в земята. Слава на Господа! Бог ме запази! Амин! Беше къде 2 часа след обед, а през същото време от другата страна на булевард България един младеж си е стоял там до блока и пада гърма и на място го сразя. Бог грижи се за нас, брати и сестри. Той е обещал, че ще бъде с нас и ще ни пази, докато сме тук на тая земя и докато му слушаме. Нека да му служиме верно, силно, с предано цяло сърце и той винаги ще бъде мой и твой закрилник. Велики Бог, велики са му обещанията. Алелуя! Кой номер? 720. 720 и след това 716, те са една връзка с нас.
наистина няма друга да е надежда. Само в Исус е спасение. Няма друг спасител. Не е имало и няма да има друг спасител. Освен Исус. 5:4:4. Thank you.
устоим до края. Времето, което наближава. Ми ме го ми ме го сеја.
седма глава от Евангелието според Марко. Събраха се при Исуса фарисеите и някои от книжниците, които бяха дошли от Йерусалим. И когато видяха, че някои от учениците му ядат хляб с ръце нечисти, т.е. немити, не одобриха. Защото фарисеите и всички юдеи, придържайки се към преданието на старейшините, не ядат, ако не си умият ръцете до лактите. И когато се връщат от пазар, не ядат, ако не се умият. Има и много други неща, които са приели да спазват. Измиване на чаши, шулци, медни съдове. И тъй фарисеите и книжниците го попитаха: защо не постъпват твоите ученици според преданието на старейшините, а ядат хляб с нечисти ръце? А той им каза: добре е прокулал Исаия за вас лицемерите, като е казал: тези люде ме почитат с устните си, но сърцето им стои далеч от мене. Обаче напразно ме почитат, като проповядват за поучение човешки заповеди. Вие оставяте Божията заповед и държите човешкото предание. Измиване на шулци и на чаши и много други подобни неща правите. И каза им: хубаво, вие отхвърляте Божията заповед, за да спазите своето предание. Когато Мойсей рече: учите и баща си, и майка си, и който злослови баща или майка, непременно да се умъртви. Но вие казвате: ако рече човек на баща си или на майка си: това мое имане, с което би могъл да си помогнеш, е курбан, т.е. подарено на Бога, тогава е различно. Вие не го оставате вече да стори нищо за баща си или за майка си. И тъй отхвърляте Божието Слово заради вашето предание, което сте предали, и вършите много такива неща, подобно на това. И пак повика народа и каза им: слушайте ме всички и разбирайте, няма нищо извън човека, което като влиза в него може да го осверни. Но тези неща, които излизат от него, те оскверняват човека. Ако има някой уши да слуша, нека слуша. И като остави народа и влезе в къщата, учениците му го попитаха за притчата и каза им: нима сте и вие тъй неразсъдливи? Не разбирате ли, че нищо, което влиза в човека отвън, не може да го оскверни, защото не влиза в сърцето му, а в корема излиза навън? И доказа това, той направи всички ястия чисти вече. Каза още: което излиза от човека, то осквернява човека, защото отвътре от сърцето на човеците излизат зли помисли, блудства, кражби, убийства, прелюбодейства, користолюбие, нечестие, коварство, сладострастие, лукаво око, хулене, гордост, безумство. Всички тези зли неща излизат отвътре и оскверняват човека. Амин. Амин. Нема нищо лошо в това да си измиваме ръцете преди да ядем. Или когато се приберем от пазара, или откъдето и да сме, или от работа, да си мием ръцете. Това е хигиена, нищо лошо няма в това. Но работата е в това, че фарисеите и книжниците, както каза Муди, цепят косама на две. Това искат да цепят. Защо не са си измили ръцете до лактите? Защото така е наредено, до лактите да се мият. И който не си измие до лактите, той е нечист. Той е нечист. И много други такива наредби имат, на които много държат. Такива наредби има и в България. И аз съм свидетел там, когато на
не помна, некои од моји роднини бехме на погребението на село и свещеник ми каза, бе, не правете, махайте тия боклоци от тук. Тук има такъв ред, тук има такъв, това село реда е такъв. Абе, аз съм свещеник, вие мене ли ще слушате или вашия ред ще слушате? Ние ще си знаеме, ние си знаеме нашия ред. И такива редове има във всеко село, наредени и те върват от поколение на поколение и се спазват и хората си въобразяват, че правят нещо много големо за Господ. Много големо, като измият казана или измият чашите и шулците и вече пред Бога са чисти. А дали са чисти? Господ знае, че не са чисти. Един шотландски проповедник минал през едно село и проповядвал в една селска кръчма. И там имало едно момиче, което миело съдовете и то го слушало много внимателно. И когато свършила евангелизацията, той казал: «Помоли се, Господи, моля те, покажи ми как ти ме виждаш. Как ти ме виждаш?» И си отишъл. Минали години, проповедника пак минало там. Отбил се в кръчмата и попитал гостилничара там: «Тук имаше едно момиче, което ме гледаше с много силна вяра. Какво направи то?» «Абе, вика, нещо ти му направи, не си гледа работата, само ребе, вика. Само плаче и само ребе.» Пак направил той евангелизацията, пак дошла тя при него, много отчаяна, и той сега е казал: «До сега си се молила Господ да ти покаже той как те гледа. А сега се помоли и кажи: Господи, покажи ми се. Покажи ми се.» След години той проповядвал в Глазго и дошла една порядъчна, красива жена при него. «Познавате ли?» «Не, не ми познавам. Аз съм от това и това село, където вие идвахте на евангелизация. Благодаря на Бога и на вас, защото в мен стана истинска промяна.» Това трябва да стане и в нас. Да се молим Бог да ни покаже какво ние представляваме, а не какво ние си мислим. Защото ние си мислиме, че сме еди какво си, ние сме най-правоверните, ние сме от най-точните, ние имаме и водно, имаме и духовно кръщение, имаме и какво беше там, още нещо. Всичко имаме и имаме пълнота. Обаче ако Господ ни покаже какво представляваме, тогава ще трябва да ревеме ден и нощ. Тогава ще видим какво имаме. Тогава ще разберем. Но ние трябва да минем през това състояние или през тия молитви. Защото фарисеите не искаха да минат оттам. Те искаха да се представят пред Бога: ние сме това, ние миеме шулците, ние правим едикоси. И днеска срещаме такива хора, които казват: «Аз правя днеска 50 поклона, аз казвам не знам колко, аз постал, еди какво си.» И всичко това нищо не струва пред Бога, щом чакаш ние да кажем «Браво!» и да ти изъркопляскам. За съжаление, по много църкви е прието това ръкопляскане, което няма нищо общо с църквата и с смирение. Това има нещо общо с театър. Има нещо много общо с театър. И затова не чакайте да ви ръкопляскат, а побързайте да се молите: «Господи, очисти ме, освети ме, за да бъда чист.
Това, което четеме тук, дава повод на некои да кажат, че вече всичко в Новия Завет е чисто. И всичко вече е чисто и ние можем да правим какво си искаме. Обаче не е така. Библията не казва, че всичко е чисто. Библията казва, че църквата трябва да се очисти. Църквата трябва да се очисти, и да стане за да я представи Господ пред себе си славна църква, която няма петно, нито порок или нещо подобно, но да бъде свята и непорочна. Към това сме призвани. Към това сме призвани. И апостол Петър казва, бъдете святи, защото е писано, бъдете ми святи, Юде, защото аз, Господ, съм свят. Но ние знаем, че има много неща в Библията, не можем сега да ги, защото някои хора казват, аз съм чувал проповеди, от Авона казват, вече в Новия Завет няма нищо нечисто. Всичко Господ очисти всичко. Всичко очисти храните. Ама не е очистил всичко. Не е очистил Господ всичко от тая земя. И ето ние четеме в посланието към коринтяните. Затова излезте от средата и ми се отделете, казва Господ, и до нечисто не се докосвайте, за да ви приема. Не се докосвайте, за да ви приема. Един ден казвал съм го много пъти, една сутрин сънувах, че съм на пазара, тук централния пазар. Вървиме с Костадин Бранков, от небето се спусна една ръка и го плесна през устата. Той нещо говореше и се смееше. Плесна го през устата, фана ме за ръката и ме заведе в един дом на един друг пастир. Отвори вратата, бутна ме вътре и аз видях в хола на масата един труп без глава. Бласнах вратата и излезнах навънка. Ръката стоеше пред вратата, с бел ръкав, една ръка стои. И чувам глас, защо бягаш? Защото страшно вони. И той казва, и аз не мога да присъствам там, където има грях. Греха вони. Греха вони. За да ни приеме Господ, ще трябва да излезем и да се очистим. Да се очистим от греховете си. Как? Как да се очистим? Има два начина. Хората си мислят, че ще се очистиме с разни препарати, ще се измиеме, ще се избелиме, но този начин е човешки и той не върши работа. Първият начин за очистване е приемане на Словото Божие. Приемане в сърцата ни думите на Господ Исус Христос. В тия думи има дух и живот. Вие сте чисти чрез Словото, което ви говорих. Но ние предпочитаме да не четеме Словото, а да четеме фейлетони, да четеме, да слушаме журналисти, да четеме романи, да четеме и други неща, които знаете ли какво правят? Цапат ни. Цапат ни. Или да гледаме телевизия, цапа ни и телевизията. И тук е проблема на днешния свят. 150 хиляди млади хора има в България, които са регистрирани болни от шизофрения. Знаете ли кой е това? България се е превърнала в една голяма лудница. 150 хиляди една армия.
A koliko ne sa registrirali? Koliko ne sa registrirali? И зашто е тоа? Заштото место таа младеж да се учи на Божјето Слово, место да има вероучение во училиштата, нека да проверат управниците и да видат преди 100 години колку болни е имало од шизофрени и ще видат огромната разлика. И место децата да ги учат на Божјето Слово, те ги учат на разни сатанински учения, Хари Потър, магиосници, кики, не знам какви там, викане на духове и оскверняват децата, оскверняват душичките им, оскверняват ги. Как може да се очистят, като започнат да учат Божието Слово, да го четат и да го изучават? Така трябва да стане. Тие 150 хиляди немаше да се на това дередже, ако България се учи вероучение. Ама и тогава хората не вярваха. Имаше, които не вярваха, но Словото стигаше до тях, до много хора. Бехме при братовчетна сестра Цветанка. Вярваш ли Бога? Да, вярвам. Аз съм 34-ти набор. Ей, слава Богу, аз съм 34-ти. Ами ние учехме вероучение. Учехме, да. И от тогава, аз съм запомнил некои притчи. И моята майка не даваше в неделя да се закуси, докато не свърши църквата. Може да се обядва, не може да се закусва. Трябва да отидеме на църква, не закусили и оттам да дойдеме гладни вече и това. И след това, като дойдоха комунистите, тя продължаваше тая система. Не ни даваше да ядеме. Не е пуснала църквата. Какво става в църквата? Сега църквите какво направиха, другари? Направиха така, че да не ходи никой там и да запустеят църквите. Но слава на Бога, че България пак се пълна. Какво става там? Става очистван. Как става? Не знам. Обаче го вярвам. Защото така пише. А общението ви в Христа Исуса очиства ви от всеки грех. Очиства ви. Необходимо ли общение? Необходимо. Необходимо. Има още едно средство, което ни очиства индивидуално, но при него също има условия. Оние, които живеят духовен, а не плътски живот, духовен живот, кръвта на Сина Му Исуса ги очиства от всеки грях. И затова има хора, които цитират този стих от Библията и тук са идвали, сядат тук и казват, кръвта на Исус Му очиства от всеки грях. Ама духовен живот не живееш. Четеш ли Божието Слово, разсъждаваш ли върху Него, ходиш ли на църква, или си живееш живота, както ти си знаеш, и си гледаш сериалите и слушаш разни неща, които те взривяват и ти губят и ти нарушават мира, и ти съсипат душевното и духовно здраве. И независимо от това дали сме и церени, и спасени, ако ние не се съобразяваме с тия неща, ще се разболеем и душа, и духов, и тяло. Искам да ви прочета тук едно изказване на свети Йоан Кронштадтски. Опитът свидетелства, между другото, Бог употребявал свети Йоан Кронштадтски в Русия с дарба на изцерение. Има възкресени хора от него, има изцерени православни, католици,
сина на един евангелски пастир е прогледнал араб, там некав мюсулманин и били церен. И Бог е действал с тая дарбана и церени. И той казва, че от опит е видял. Опитът свидетелства, че греховете и страстите разрушават душата и тялото. Това е, което разрушава душата и тялото. Греховете. А победата над страстите доставя небесно спокойствие. Доставя небесно спокойствие и на душата, и здраве на тялото. Победа над страстите. Победи многоглавата хидра на греха и ще бъде здрав. Запази в себе си спокойствието на духа. Обърнете внимание сега. Не се вълнувай, не се раздразнявай от никаква неприятност, от никакви обиди, от никакви неисправности, от никакви неправди. Не се раздразнявай. И ето ти винаги ще се наслаждаваш на душевно и телесно здраве. Вълненията, възмущенията, огънят на различните страсти пораждат в нас множество душевни и телесни болести. Това е истината. Дразниме се. Дразнат ни хората по улицата, дразнат ни от телевизията, че лъжат. Ами тая дявола затова ги е служил там в телевизията, за да ни дразнят. Единият казва едно, оня казва друго, разбираш, че лъже, ама той така лъже, че да разбереш, че лъже. За да те изкара от равновесие и ти се дразниш и се нервираш. И едни други негодуваме. Можем ли нещо да проверим, да променим с нашото негодуване? Въобразяваме се, че може да променим нещата. Господ променя нещата. Господ променя неща. И тогава ще имаме добро здраве, когато не се дразним, когато не се тормозим. Обаче сега ще ми каже сестра Розалия, ей как да не се дразна, като я виждам, че тя ме дразни. Нали? Кристина е в такова състояние. Как да не се дразня, като ми намаляват заплатата, как да не се дразна, като ме лъжат, как да не се дразна, ами това е християнин. Каквото и да става, той не се дразна. Ами дори и да го бият, той не се дразна. Е, кой от нас може да каже, че го е направил това? Аз не мога да кажа, защото и с мене ми се случва някой път да кипна. Когато така като къпчук ти говори едно, едно и също бър. И сега нямам никакво желание да мисля или да негодувам, или да обвинявам, или да осъждам това семейство, което стана с майката и дъщерята и те си заминаха, но това го казвам като предупреждение. Знаете за какво става дума. Да не чуват другите хора, да не знаят. Отива в Бачо Киро и казва, Димчо и Петър Велев на сила ми вземаха 6 чувала с книги и ми вземаха и нотариалния акт. И Виктор Вичев ме вика и казва, абе, върнете им книгите и нотариалния акт. Абе, Викторе, не сме вземали нищо на сила. Майка й, крака й беше отекал и искаха да й режат крака. Тя е работила в печатницата. Съгласи се тя да гледа книгите, брат Георги, трима брата Димчо и Светлин,
са свидетели, аз съм четвъртия. Че тя даваше тия книги, които са ги крали от печатницата. 6 чувала. И още 6 останаха в стаята. И след като ги е дала и ние се помолихме, крака й на майка й се спука раната, изтече гнойта и започва да се свива раната. Но некои ги настрои. И те отидаха на Бачо Киро, обявиха ни за кръци, а и за натуралния акт и отрезаха крака на майка. Върна се заболяването, върнаха книгите и я докараха е тук да се молим за нея, разболя се от рак. Молихме се, простихме й, но аз казах там на приятела на приятеля на дъщеря й. За да има резултат, трябва да я закарате на Бачо Киро църквата и тя да каже: аз излъгах, че Димчо и Петър Велев и тия и неговите тия четирима братя на сила са ми вземали и книгите и натуралния акт. Защото на 3 или 4 места пише в Библията: можеш да се обзаложиш, че лъжен свидетел няма да остане ненаказан. В Притчи на 2 места: лъжен свидетел ще бъде наказан. Лъжен свидетел ще бъде наказан. А това, което тя направи пред църквата, публично пред църквата, се казва лъжен свидетелство. Не сме вземали никакви пари, никакви натурални актове, нищо не сме вземали. Може би си мислят, че книгите сме ги продали и не знам, вземали парите. И за да бъде изцелена, трябва да отиде и да каже, да изповяда греха си. Да изповяда греха си, това е лъжен свидетел. Тая сутрин ми се обажда Светлина и казва: ние ходиме и помагаме, отбре намеря и аз хода, при Валентина, която е парализиран. И тя преди 2 дни е казала: аз съм дала злато и долари на Петър Велев, за да се грижите за мен. Вие чувате ли какво правят християните? Какво е това? Лъже свидетелство. И аз няма да се очуда, ако утре ми кажа, че си е заминал. Лъже свидетел няма да остане ненаказан. Наистина има брати и сестри, дават и от, пращат и от чужбина. И сме и дали за гледане, за памперци, за храна вече над 5000 лева. И тя сега заявява, че парите тя ни е дала злато и затова ние трябва сега да се грижим за нея. Какво е това? И с претенции, че е новородена, че е кръстена Святия Дух, че има дарби и че не знам какво има. И като изговориш едно лъже свидетелство, къде отиваш? Какво става с теб? Е, сега ми се вади Светлин. И кажете ми ви, ние какво да правим с тия хора? Утре ще извика роднините си и ще кажа: Петър Велев да ми връща кюлчето злато. И така ние четеме за какво става с тия лъжи свидетелства. Какво става? Оскверняваме душите си. Оскверняваме душите си. Сестра ми се кара, че много се повтара. Но аз се повтарям за ония, които не са чули, защото е страшно да се лъже свидетел. Един ден ме срещна един човек на село, прегърна ме, разплака се и казва: аз не съм убил Чичо ти, чуваш ли? Не съм, кълна се пред Бога, че аз не съм убил Чичо. Вярвам, Чичо Николе, вярвам, баща ми е разказал. Непослушанието на родителите. Майка му му дала няколко свещи и казала: иди запали. И му казала: аз съм болна, иди в църквата, запали по една свещ
за мен, за баща ти и за двамата ти братя и за теб. Но той излезнал от вратата, мушнал свещите под тервината на двора и отишъл в кръчмата. И когато влиза в кръчмата, двама души се биели, Чичо ми, понеже е бил едър, силен човек, ги фанал така да ги разтърве да не се бият и некои му е забил ножа в корем. И той пада и докато го докарат, тук той умира. И той човек, Никола, в този момент влиза в кръчма. И там няколко дни, ето той уби Никола, Димитър Велев. Съдат го 16 души лъжни свидетели, подкупени лъжни свидетели, заявяват, че той е убил Димитър Велев. Осъждат го на 15 години затвор. И той ми разказва, и това и баща ми го разказва. Първата година умира първия лъжен свидетел, втората година умира втория лъжен свидетел. На 15-та година умира 15-тия лъжен свидетел, а останал още един. И той отива при него на село и му казва, нали знаеш, аз не съм убил Димитър Велев. Не, ти го уби. И той си вика за мен. Верно ли е словото? Верно е. Няма да остане лъжен свидетел, не наказан. Ето какво ни осквернява. Какво ни осквернява? Лъжи. Лъжите. И тук Исус казва какво ни осквернява. Но има и неща, които наистина може да бъдем осквернени. И тъй, възлюбени, имайте такива общения. Имайки такива общения, нека се очистим от всяка сквернота на плътта и духа, като вършим свети дела със страх Божий. Да се очистваме и от плътта, и в духа. Това проче ви говоря и за свидетелство призовавам Господ. Да не постъпвате вече като както постъпват останалите езичници по суетата на ума си, бидейки помрачени в разума, отстранени от Божия живот, поради тяхното невежество и ожесточение на сърцето им, дошли до безчувствие. Те се предават на разпътство и ненаситно вършат всякаква нечистота. Да отвърлите от себе си век тия според предишния ви живот човек, който изтлява по преластителни походи. Никаква гнила дума да не излиза от устата ви, защото никой блудник или нечист няма наследство в Царството на Христа и Бога. А в Откровение записвам, и няма да влезе в него нищо нечисто, и който върши гнусни работи. И когато така проповядвах, вечерта от Стара Загора се обажда и сестра. Абе, какво говориш, бе? Нищо нечисто няма да влезне в небесното царство. Ами така пише, бе, сестро. Ще влезе, брат Петре, ще влезне. Ще влезне нечистото, като мине през голямата скръб. Като мине през голямата скръб, ще влезне. Дали ще влезне, ако не се очисти от Словото, ако не приеме Господ Исус Христос? Какво като мине през голямата скръб? Какво ще стане? Какво си мислите, че тия, които сега минават от тия земетресения, вулкани и други неща, че направо отиват при Бога? Така ли? Защото минават през страдания. Нема такова нещо. Ще мине, ако стоят до край, когато ги мъчат, когато ги тормозът, когато ги карат да се отречат от Исус, но не се отречат, тогава ще се очистят. Защо? Защото са приели едно фалшиво учение, че кръстените Святия Дух, преди да дойде Антихрист, идва, взима ги и те на небето наблюдават отгоре. И говоря с един пастир, Петър Христов, и аз го питам. Абе, брате, тука пише, че ако Бог ни съкрати дните,
няма да се спаси нито една твар. Няма да се спаси, ако Бог не се... Но заради избраните ще съкрати дните. Ама вие избраните, вика, ще бъдете тука, а ние, апересатните, ще бъдеме на небето. Ние ще бъдеме на небето, а вие тука ще седите избраните, за да ви изпита Господ. Затова да послушаме съвета на апостол Павел към коринтяните, към ефесяните и да бягаме. Има ли още нещо нечисто в Новия Завет? Защото съм слушал по... В Новия Завет няма нищо нечисто. Има много неща нечисто. А жената беше облечена в багреница и в червено, украсена с злато, драгоценни камъни и бисери. В ръката си държеше златна чаша, пълна с гносоти и нечистотата на блудството й. Има ли нечисто? Има. Коя е тая жена? Коя е тая жена? Знаете ли коя е тая жена? Изавел. Ами трябва да прочетем 18 глава, като стигнем и ще видим и коя е тая жена. Това не е жена, това е организация. Символ на организация, която ще върши гносоти. И сега някой грешат, като плюват и казват, това е католическата църква, католиците са тия блудници и прелюбоди. Ама аз познавам католици и светци. Святи хора. Святи хора. Важно е за нас да знаем, че храната няма да може да ни осверни. Тук Панчо, той си спинка. Ще каже, месото може да ни осверни. Свинското, заешкото, забранено е да се яде свинско и заешко. Новия Завет може да дете свинско и заешко. Един брат от Пловдив ми разказа, че поканил брат Томи Караколев на гости и му предложил някакво ястие там. И му казал, брат Томи, ние сме католици. И какво е това ядене? Ами жаби, змии, тук сме сготвили. Какво? А века тук из България се говори, че католиците ядат жаби и змии. Ама не се бой бе, пили скуби, пили съм готвил. Не ги слушай, нито аз, нито майка ми, нито баща ми ядат змии и гущери. Но има и такива случаи, когато ако си в джунглата и си гладен 1-2 месеци, и хванеш некоя змея и опечеш, може да си хапнеш и да бъдеш сигурен, че няма да се оскверниш. Защото ще мине през устата и ще се изхвърли. Между другото, и мен ме нахраниха с жабешки бутчета и без да знам, братовчет ми напекал там една чиния, малки бутчета такива. Викам, бе, кво е това? Ма ги изпека хубаво, ги изпържал. Ами вика, водни пътпадъци. И аз не знам какви са тия водни пътпадъци. И си хъпнах от водните пътпадъци. Е, викам, как във водата пътпадъци, бе? Те пътпадъци са на полето. Абе, жаби, бе, брат, братовчет, жаби, бе. Леле, са жаби ли ме храни, бе? Обаче вярвам, че не съм се оскърнил. Но има неща, които могат да ни осквернат, което може да изядем. Трябва да го запомним и това. На 15 глава от Деяния на апостолите е записано какво може да ни оскверни от ядене. Нали знаете? Кръв. Удавено. Удавено от звяр. Удавено във вода. Удавено във вода. И Господ прави
Така че отивам на село. Леля ми се зарадва. Добре дошъл. Таман съм сготвил кокошка. Сготвила кокошка. Обаче аз сънувах сън, че кокошката, че това ядене трябва да се яде. Викам, Лео, кокошката жива ли беше, кога я закла? Ами вика, потече малко кръв. Потече малко, ама тя здрава бе, хубава кокошка. Ама нема здрава, хубава кокошка. Вземах тенджерата и я занесах и я фърлих там на болнище. Идва една баба Райна, пак Господ ми открива. Тая баба Райна ми носи една паница, обаче Бог ми открива, че кръвта е вътре в ядене. Баба Райно, какво си ми изготвила? Овца, овче месо сме изготвили много вкусно, носа ти една паница. А викам, овцата като я клахте, пуснали малко кръв? Тя вика, абе много малко кръв пусна. Е как така бе, жива здрава овца и не пуска кръв? Ами вика, хубава здрава овца, ама се удави, вика в един вир. Абе Райно, това трябва да се фърли на буклука. Как? Ние да го фърлиме това, цяло овца да я фърлим? Ами това си е ваш проблем. Държи ли Господ да не едем такива работи? Държи. Защо? Защото така казва. Да се пазите от идолопоклонство, от блудство и да не ядете удавено и кръв. Но доколко чувам, България купува тонове със сирена кръв от Европа и правят тук сушеници, какви бях тия? Наденици. Наденици и не знам какви още други. И аз давам на моя котарак, като му уваря картофи и му обела един картоф и му посолва малко и той си изяде картоф. И благодаря. Давам му луканка, той е погледна ве мене и каже е така с крака. Иска да я зарови в земята. И го сънувам, че ми казва, че го сънувам, че си говоря с него. Рижи, защо не деш луканка, бе? Той ме поглежда и вика. Каква негнотота, каза някаква друга дума. Господ ми дава в този сън, че животното усеща и разбира, а ние не разбираме и усещаме и се натъпчеме с тия кръвнини и след това ни нападнат разни духове и се чудим откъде са ни дошли. Нищо не съм направил, нищо не съм сгрешила, а имам проблеми. Ядеш ли кървовица и защо да не ям? Еми, що ми ядеш кървовица, оттам са ти проблеми. Оттам ви идват проблеми. Има ли нечисти неща в Новия Завет? Има, братя. Има братко, един брат Цветан проповядваше. Нищо в Новия Завет няма нечисто. Има нечисти работи в Новия Завет. Затова бягайте от кървавиците и добре ще е да минеме на, как им викат панчо, тия дето не ядат и масло и млеко. Вегани. Да минеме да ставаме вегани. Тогава няма проблем. А и здравето ни ще бъде по-добре. Вие знаете за апостол Петър, че имаше едно видение, разни нечисти животни, и Господ му каза, Петре, стани, заколи и яш. Никога, Господи, нищо нечисто не е влизало в устата ми. Какво му отговори Господ? Петре, това, което Бог е очистил, ти за нечисто да не считаш. Ти за нечисто да не считаш. Явно тук ставаше за дома на Корнили
за езичниците, че Бог ги очистил, че те са чисти вече. Но има и нещо друго, което ние пък трябва да помним, когато ядем и сядаме ядеме, да се помолиме, винаги да се молим. Винаги. Запомнил съм едно момиче, имаше една чешма в градинката срещу университета. Нали, Свети Климент Охридски, срещу университета, има една градинката. Там имаше чешмичка. И едно момиче отиде там, прекръсти се, каза така сърчичките и пи водичка. Запомнял съм го преди 50 години. Ми го направило впечатление. Можем ли, когато пием, когато ядем, да кажем, Господи, освети водата, освети храната, освети я. Една сутрин Господ ми каза, не влизай в сладкарница, днеска вземаха решение да те отровя. Не влизай в сладкарница. И аз не влизам в сладкарница. Сутринта бех бодър през деня, но вечерта беше много горещо през лятото. И един от моите колеги каза, бай Пешо, искам да те почерпа, вика една вишна. Тя е малко киселка сега, за горещината е много така вкусна. Какво ще кажеш? Ами добре, викам, отидохме в барчето там, седнахме и чакаме, седехме, той каза нещо, ходи там. Викам, айде, какво стана с вишната, сега ли ги берат вишните, когато ще правят вишната? Но донесе ми и донесе това в една чаша. Разбирате ли, когато не сме будни, какво става? Направим впечатление, че съдържанието е по-големо в чашата. Едно шишенце, такава швец вишна, е толкова. А тая голема чаша пълна. А са си пали нещо друго. Обаче не се сетих. Не се сетих и да се помоля. И пинах аз, изпих чашата и като се прибирам в къща и почнах да се тръскам, умирам, страшни болки. И така Господ ми показа какво са ме отровили, ето жив и здрав съм между вас. Но когато разказвах това, там на братята, един от братята каза, а ти като пи тая вишна, помоли ли се Бог да я очисти? Еми не се помолих. Ей затова, ако беше се помоли, изобщо нямаше да имаш проблем. Разбирате ли какво трябва да правим? Обаче, нали, забелязал съм, като съм пътувал, нали, с самолети насам натам, пътуваме с различни хора. Само мюсулманите, като им дават кафето и дават яденето, преди да го пият, те казват така. Мюсулманите. От Саудитска Арабия, от Египет. Българите, и аз съм християнин, и с мене пътуват християни, дават никой, айде, направо. Бързаме да го изедем. Или както казваше покойният Петър Боргов, вика, абе, я се моля, вика, ама с залъка в устата. Първо лапна и после си сете и викам, Господи, благослови храната. Благослови храната. Сега учени хора доказват, че когато се помолиш върху водата, тя променя структурата. Когато се помолиш върху храната, храната се променя, структурата се променя. Това вече се доказва, официално го доказва. А ние християните сядаме и почваме да лапаме. Защо? Защото сме заразени от този страшен демон, наречен чревоугодничество. Донася много беди на хора. Много. И така, нека не осъждаме някои хора, че ядат се умити ръце, но нали и аз съм забелезал някои брати, имам приятели, намери някоя ябълка, откъсне там и само каже така.
I ajde, ajde, čakaj me, pa ne izmijem. Gospod će izmijem. Ama vika, a se pomoli. A se pomoli, istre, i... I na istina Gospod što je učisti. Но да помниме какво излиза от устата ни, защото то излиза от къде? От сърцето. Първо, зли помисли. Второ, блудства, планове за блудства, или фантазии, или порно, гледане на порно. Кражби. Кражбите ни оскверняват. И сега, има ли някой българин, който да не е откраднал нищо от държавата? Нищо! От никъде. Една сестра, веднъж се молим и за нея, викам, сестро, да не би нещо да си откраднал. Кой? Аз! Нищо не съм откраднал. Какво си работила? Еми, четоводител. Ето, една химикалка, не си ли... О, колко химикалки съм вземала и колко листа и колко... А такива тефтери, еми, краднала си се, осквернил ти се. Отиваме болен от рак в Перник. Брате, да не си откраднал нещо. Аз да съм откраднал. Една игла не съм вземал от човече. Жена му вика, я стига си лъгал, братята. Товарехте, вика, с една товарителница, камиони с жито, с този... Домакина, продавахте ги и си делехте парите. Е, ма това не е кражба, бе, жено. Това ние си го взимаме от ТКС-то. То ТКС-то си е наше. Молиме си за Сашка в Самоков, сляпо момиче, и питам майката. Абе, нещо да не сте откраднали. А, не, нищо не крадеме, ние сме честни хора, ние сме християни. Обаче, докато говорим, аз виждам една касетка, телена касетка, пълна с луканки. И викам, къде работи сестро? Еми, в вилата на ВВС. Абе, там леците имат ли в разкладката в порциона луканки? А, имат, вика, ама не ядат. А защо не едат? Ами защото ние, вика, с домакинката продаваме луканките и си делим парите. Ма как ще продавате луканките? Ма това си е, вика, това е нашата вила, вика, бе. Това е нашата вила. Как ще е вашата вила, бе? Вие на тия хора им взимате храната. Можеш ли да спреш? Не мога. Защо? Ма защото, вика, тя ще ме уволни, вика. Ще каже... А нали, щом не искаш да сме ортаци, ти ще ме предадеш. Ами искаш ли дъщеря ти да прогледне? Искам. Еми, трябва да спреш, да взимаш от луканки, ти ще предадеш. И Господ ще се смири. И тя спре да взима от луканките. Молихме си за Сашка и Сашка прогледна. И Сашка прогледна. Минаха години, ние отидахме с Димчо, отидахме в само клуб в 50-та църква и там, нали, видеха, зарадваха ни се, какво става, викам, абе, тук имаше едно момче, Иво, то беше нямо и проговори, къде е това момче, ами Иво, вика, е студент в чужбина, ами Сашка, еми Сашка, вика, умре от бъбречна недостатъчност. Не съм говорил с родителите и с майката, но след като Сашка е прогледнала, предполагам, че домакинката е казала, абе, детето ти прогледа, какво я не се притеснявай, давай да продаваме луканката и да си делиме парите. И става какво? Иди си и не съгрешавай, за да не ти се случи нещо по-лошо. Нещо по-лошо. И така кражбата какво прави? Осквернява ни. Убийства. Да не говорим за убийствата, че
ще бъдеме оплескани с кръв и че ако не се покаяме искрено, Откровение пише, огненото езеро ще бъдат убийци. Прелюбодеяние, користолюбие, нечестие, коварство, сладострастие, лукаво око, хули, гордост, само гордост и зло думство. Говорене на зли истории и зли думства и говориме той е такъв, он е и накъв, без да сме сигурни дали наистина е така. Всички тия неща излизат отвътре и оскверняват човек. Затова, като четеме тия неща, трябва да се огледаме. Има ли? Има ли хули? Има ли гордост? Има ли сребролюбие? Има ли ги в нас? И ако ги има, да спрем да хулим. Да спрем да хулим. Да спрем да негодуваме, ако искаме, както казва свети Иоанн Кръстовски, да сме мирни и здрави. Да сме мирни и здрави и да ни е добре. Да имаме мир на душата и здраве на тялото. Спокойствие на душата и здраве на тялото. И така да си спомниме за това момиче, което когато се е молило, открий ми Господи как ме виждаш и е започнало да плаче, с дни и нощи е плакало, защото Бог така я вижда. И след това се е помолила, Господи, открий ми се и вече се е променила, защото Бог и се е открил като нейн баща. Като нейн баща или като нейн спасител. И тя вече е станала ново творение. Свети Ефрем в младостта си е живял разпуснат живот и е повярвал. И тогава се молил Господ да му открие къде пътува, след като е повярвал. И той пише за себе си, че Господ му е дал сън, че се намира в страшен мрак и пътува в някаква бездна. И оттам заминава за огненото езеро. И като се събужда от този сън, почва да плаче. Почва да плаче и да вика милост Господи. И Господ го чисти лека по лека и той е станал един от големите свети в трети век. Свети Ефрем Сирин е написал много неща, много свидетелства. Бог му се е открил и той го е познал като негов личен Господ и Спасител. И между другото, трябва да ви кажа, че оние, които не приемат кръщението Святия Дух, че Свети Ефрем Сирин е бил кръстен със Святия Дух и е говорил на чужди езици. Той е знал само сирски език, бил е бедно момче в едно село, но се е наложило да се срещне с Свети Василий Велики и понеже е бил свят човек, не е искал никакви титли. Свети Василий искал да го направи дякон, епископ, не знам какъв, но той не е искал. И понеже не знаел гръцки език, свети Василий се помолил на гръцки, използвал скуца и го е ръкоположил за дякон. Обаче, изведнъж свети Ефрем почва да говори на гръцки и разбира всичко на гръцки и двамата почват да си разговарят помежду си. Чувал съм това нещо, че се е случило и с свети Иоанн Кръстовски, но в техните писания го нема, но некъде четах, че
са го чули и в олтара, в Кронштадт, в църквата, да говори на други езици. Вътре се е молил и говорил на други езици. Има още няколко такива свидетелства, ние отделно ще говорим за тях, как Господ е направил, има един известен, не мога да се сета, египетски светия в Египет, също когато е отишъл светия време при него, той е вземал със себе си един преводач. Преводача е знал гръцки и еврейски, но този светец от Египет е знал само египетски. И не са могли да се разбират. И когато са се молили и са застанали, този свят човек е започнал да се моли: Господи, искам, чувал съм за този Ефрем, искам да разбера, да чуя от него думи. И както се е говорил на сирски, свети Ефрем, тоя светец почва да разбира думите му и започват да се разбират на тия езици. И сега, знам, че ще ми се разсърдат, но в учебника по мисионерство е записано, по мисионерство издаден на Православната църква, на Светия Синод на Православната църква, че някои човеци изпадат в екстаз и почват да говорят и си въобразяват, че говорят някакви езици. Докато на 50-ница са били кръстени със Святия Дух, 3000 души и нито един не е говорил на език. Нито дякон Стефан, нито апостолите. И какво става сега? Какво е това мисионерство? Братя православни, какво мисионерство говорите? Всички апостоли и святи жени са говорили на нови езици. Защо го отвърлят? Еми защото го нямате. Еми нищо, че го нямате. И аз нямам много работи, ама не ги отвърлям. Не ги отвърлям. Не ги отвърлям. Ама има такива имитатори. Ама има. Има ли пророци? Пророци има. А лъже пророци? Еми има и лъже пророци. Има ли учители? Има. А лъже учители има? Ами има и лъже учители. Има и лъжи учители. Затова трябва да приеме цялото Слово Божие. Не както на нас ни изнася. Тук дойде ли Коста? Вика, аз съм в Германия, ако отидеш в тази църква, имат си такива устав на църква. Говориш си езици, не говоря. Не си за нас. Ели почвай да говориш език, или си търси друга църква. Отиваш при други. Говориш ли език? Говоря. Не си за нас. Отиви си при тия, дето говорят. И как да се обичаме и как да се приемаме, като не може всички да бъдем едно. Не може. Това изискване от 50-та на църква, че всички трябва да говорят езици, не е вярно. Защо? Защото противоречи на Божието Слово. Това Слово пише, единният Дух, Божият Дух даде за църквата. Дарба на мъдрост, дарба на знание, дарба за изцелителни дарби, дарба пророчество, дарба за разпознаване на духовете, дарба говорене нови езици и дарба тълкуване езици. Всички ли говорят езици? Всички ли са пророци? Всички ли имат чудотворни дарби? Не са всички. Не са всички. И сега ние може да направим едно такова учение и да кажем, който няма изцелителна дарба, той не е кръстен със Святия Дух. Той няма Святия Дух. Така ли? А не е така. Срещнаха ме някои младежи тук в София и във Варна и викат: брат Петре,
Постя, моля се и църквата се моли за мен. А, чета слово, не знам какво правя. Искам Бог да ми даде и целителна дарба. Какво трябва да направя? Отговори ми. Братя, отговарям ви. Не зависи от вас. Е как? Еми не зависи от вас. Защо? Ами защото Бог разпределя дарбите както на Него е угодно. Както на Него е угодно. Първо, Святия Дух знае кой за каква работа е годен. И за такава работа го употребява в църквата. Ние обаче искаме, не, не, това не искаме, искаме еди какво си. Искаме еди какво си. Аз искам да стана космонавт. Ама ако ме сложат там на изпита, какво ще се окаже? Негоден за космонавт. Не ставам за космонавт. А какво иска Господ от нас? Какви да станеме? Космонавти ли? Да се прославим? Иска да станеме санитари. Санитари. Да превързваме болките на хората. Да превързваме ранените. Но как ще ги превързваме, ако не знаем как се прави превързка? Ние вместо да ги превържем, ще ги нараним. Нали? А той това иска от нас. А много хората са и тия млади сега, искат да имат и целителни дарби, за да се похвалят. Аз се помолих за един кой си и той стана. Но той станал не защото ти се помолил, защото Бог се е смирил над него човече. Бог се е смирил над него и не си го ти царил. И ето аз ви казвам и повтарям, той е майор Никола, ако беше казал, че си и царил Цветанка, вика, не ти мръзаха 3 години за това. Кой цари цвета? Бог. Ама казва, че ти си цари. Аз не съм изцарил човек от хрема. Не съм изцарил човек от хрема. Камо ли от тумъра и рад. Но съм свидетел, Божий свидетел, че Бог изцарява болни от раци и тумори и всеки други болни. Очите ми са ги видели, ръцете са ми ги попипали тия хора. И те между нас има, които са живи и здрави. Но кой ги цари? Господ. Божия Дух ги цари. Не Петър Велев. Петър Велев се помоли. И толкова. Ама и аз се моля, па защо не стават? Ами не знам защо не стават. Защото се молиш и си казваш, абе едва ли ще стане, ама а да опитаме. Е тогава няма да става. Тогава няма да се получи. Ние ще се молиме сега. Един списък написах тук. Моля ви се да се молите ония, които познавате Иликата, дали, в свещеника в Правец. Има проблеми, жена му се обажда, страхувам се, че може да си изгуби душата. Не знам какво става там. В църквата идват много малко хора. Не знам, не е моя работа Господ да промисли дали това служение е за Него. Защото някой път ние искаме, нали, някои хора искат да станат. Нали, слушал съм такива млади хора особено. Кръстен съм със Святия Дух. Говоря език. Искам да стана мисионер. Какъв мисионер ще стана? Познаваш ли писанието? Знаеш ли какво пише в тази Библия? Ама нали Святия Дух ще ме научи? И едно семейство, Майя и Иван, кръстени Святия Дух, отиват в едно плевенско село и стават мисионери. И тя идва дома след 2 години и казва, ще умрем от глад. Вземахме няколко кокошки, с яйцата, продаваме яйцата, си купуваме хлеб. Е, какво направихте, братя, братко и сестро, мисионери? Ходихме,
от къща на къща, да говорим на хората, в кръчмата, в ресторанта, в кафенето. Никой не иска да ни слуша. Никой не иска да ни слуша. Ама защо така бе, брат Петре? Ама защото Бог не ви е пратил. Защото Бог казва Словото. Разтичали си са, без да съм ги пратил. Ако Бог те избрал за мисионер, Той ще подготви това село и като те прати там, ще те срещне с първия човек, който е готов да повярва и ще ти даде хора, които да ти помагат. Защо? Ами защото Господ не ги е поставил за тая работа. Защото пише в Коринтени, а Бог постави. Бог постави едни за апостоли, други за учители, други за проповедници, други за еди какви си. И сега, тук в това Бог постави, най-много се спъват милите сестри. Защото аз съм абсолютно сигурен, че Бог не ги е поставил за пастирите. Не ги е поставил за пастирите. Защото е записано на няколко места в Библията. Забранявам на жена да получава в църква. Ако нещо не е ясно, да пита мъжа си, като си отиде от дома. Забранявам на жена да получава в църква. Забранявам на жена да получава мъж и да господарува над него. Не може. Мъжа си не може да получава. Камо ли църква? Не може. Е, ама сега може. Ето. И сега по света има пастирки, епископки. Какви имаше още там? Апостолки. Какви? Апостолки. Апостолки. Има апостолки, пастърки. И сега сигурно тия сестри мечтаят да станат митрополитки или папеси. Или папеси вече трябва да станат. Какво говорим? Какво направим с тия църкви? Отстъпление. Отстъпление. Това е истина. Не, че нема много по-духовни жени от мене. Сигурен съм. Сигурен съм, че по света има много силни духовни жени. Но те трябва да си знаят за къде са. Бог няма да ги постави за пастирки и за апостол. Няма, защото Той, Святия Божий Дух, е казал в църквите жените да мълчат. Жената може да бъде пророчица, може да има дар на тълкование, може да има дар на поучение и така нататък. Но не може да бъде пастир. Не може. Иначе Исус щеше да събере 5 жени и 5 мъже и да направи това 6 апостоли и 6 апостоли. А Той избра 12 апостоли. Затова, какво правиме, когато вършиме тия неща, където Бог не ги е поставил, а Бог постави. Апостоли постави тия, поставил ни. И тогава нещата върват. Има и друг момент. Бог не ги е поставил, нали, преди промените, обаче Държавна сигурност ги е поставил. И Държавна сигурност постави пастир. Държавна сигурност постави дякони, постави митрополити, постави и сега излизат в пресата и по разни такива, те си имат още по едно име. И знаете ли кое е това име? Името, с което ги е кръстила Държавна сигурност. И това име е дяволското име. И ако те не се оттърват от това дяволско име, в съдния ден дявола ще ги повика. Ела, Николай. Ела, Димитре. Ела, еди кой си. Ели, моето име. Какви са тия? Сино
nimi. Измислено лажливо име. Запечатени са с тия имена при тефтера на дявола. И всички, които са били предатели, трябва да станат пред църквата, да изповядат и да кажат: отричам се това име Клисурски, отричам се от това или кое си име, отричам се от това име. И Господ ще те освободи. Но ако минаваш така между капките, ще дойде един момент и като издъхнеш, ще каже: о, еди кой си, нали знаеш, че ти съгласиш да носиш това име. Аз съм твоя кръстник. Кръстен си от моя служител, вербовчика, еди кой си, кръстен си. Кръстен си от твоя вербовчик. Това също ни осквернява. Тук не е, нали има ли го? Предателството. Няма го. Ама ни осквернява. Осквернява ни. Затова трябва да внимаваме. Добре, има ли въпроси, отговори върху нечистото и чистото? Много може да се говори. Господ каза на Аарон да не пие вино и силни напитки и това да бъде вечен завет в свещениците. Свещеник да не пие вино и силни напитки. За да може да различава чисто от нечисто, да може да различава свято от несвято и да учи народа на това. Добре, няма въпроси. Или има въпроси? Ако няма, чета. О, да, кажи се, що ме запрославя, няма проблем. Преди една седмица бях на село и пресичам там пътя и за мен някаква кола щеше да ме блъсне. Избегвам от колата, след колата идва рейс и той щеше да направи пакост, обаче Бог ме спаси. Слава на Господа, благодаря. Слава на Бога. Слава на Господа. Много пъти Бог ми спасява. И аз да благодаря на Бога, макар че не ви казах. Миналата неделя пътувам за Долно Камарци и зад някъде там. Отклонението за Елин Пелин, стъпвам на пътя за Бургас. Първа карам след един тир. Изведнъж, но така достатъчно разстояние имам. Тира спира. Тия, които са зад него, за да не се ударат в него, две коли имаше пред мене. Минаха в лявото платно, за да го изпреварват. Там обаче на горница забранено изпреварването. Отгоре и те заковаха спирачките и аз, за да не се удара в тех, заковах спирачките, обаче завъртях малко надясно, за да отида, аз минах в ляво и аз да го изпреварвам. Завъртях се перпендикулярно на осовата линия. Това време отгоре идват коли и свират. Зад мен идват коли и те свират. И всичко свири, защото им се пречи. И видях какво представляваме на шосета Горко, на тия, които са по пътища. Горко им. Па нали виждаш, че става нещо, бе? Без привек, какво свириш, бе? И тоя тираджията изглежда е чужденец. Той виде, че ние българите не може да се разберем и с пухана предна гума на джанта тръгна да ни направи место да се оправи българите. Единият свири отзад, он е свири отгоре. А къде си тръгнал, бе? Виждаш, че платното е заето. Три коли има на това платно. Къде летиш? Но слава Богу, завъртях се, но оцелях. За малко с
задната страна. Нали, гледал съм по филмите как се въртат тия. Нали, кара и изведнъж си завърти колата. А то е, натиска с педала и леко завиеш надесно и тя се извърти и се отнесе. Но слава Богу не се ударих ни в тира, ни в колата. Благодаря на Бога. Но помолих се сутринта, Господи, опази ме от пътно-транспортни происшествия и опази. И благодаря на Бога, че не се стигна до нещо по-лошо. Така, Господи Исусе, моля те, намери за Йонка един вярващ съпруг да правят вярващо семейство. Амин, дай Боже! Да направят вярващо семейство. Има ли време? Четири часа. Наясно ли си със символа на вяра? Да. Всичко това приемаш? Да. Да си гонила духове от някой? Не. Не. Да си ходила на екстрасенс? Не. Не. Да пиеш хомеопатични лекарства? Не. Сигурно си? Знаеш за хомеопатични? Да. Да, сигурно. От некъде е дошло. Какво подозираш, че откъде дойде? Кажи, кажи, подозираш ли нещо от някъде да е дошло това безпокойство? Та не си проклела някой? Не. Не си. Как се казваш? Стефка. Стефка. Стефче, сега се помолим за тебе и се молим Господ да покаже причина. Господи, молиме те за сестра Стефка. Ети, тя е неспокойна. Има някакво нападение върху нея. Не знаем причината, но ти си везде съж и ти знаеш всичко. Ние те молиме каквото Стефка ти е съгрешила с думи, мисли, дела, волно и неволно. Молиме ти да й простиш греховете. Ти за това дойде, за това страда, за това умря, заради Стефка и заради мен. И за това те молиме, Господи, да я развърш от този дух, да я освободиш от този нечестивец, който измъчва. Моля те, Господи, припомни, Душе Святи, ето ние вярваме, че ти си тук на това събрание. Ти си третото лице на Божеството. Ти си Бог. И ти знаеш всичко. И ние те молим в името на Исус да откриеш причината за това състояние на Стефка. Защо е това безпокойство? Откъде е дошло? Какво я преследва? Кой е той, който иска да я унищожи? Ние знаем, че той е врага, който иска да открадне, да убие и да погуби. Запрети му, Господи. Но ние призоваваме Тебе, началника на живота, извора на живота, защото Ти дойде да донесеш живот и живот в изобилие. И затова те молим и сега за Стефка да изпълни с живот, а лукавия да напусне. В името на Отца, Сина и Светия Дух, Душе нечисти, болестни души, който смущаваш сестра Стефка, заповядвам ти да напуснеш духа, душата, тялото ми и да отидеш там, където Бог не определил място и да не се връщаш. И да не увреждаш други души. Заменяме ти с дух на сила, любов, себе владение. Слава да бъде името. Амин. Значи вие сте един тигър. Тигър. Тигър вие сте. Некой друг. Виждам един хляб, като тези, които продават, не е нарязан, като препечен. Обаче зад хляба една пеш гори. Пеш гори? Да, и хляба е пред хляба. Като препечен е хляба. Какво може да е това? Какво предполагате, че е това видение?
Хляба е хубаво. Това е Божието слово. Нали? Добре. Това хляб е добър. Но защо отзад има нещо те плаши? Да не си се стреснала, да си изживяла катастрофа или нещо друго? Не. Има нещо, трябва да го изповядаш, не го кри. Ако искаш да бъдеш освободена, казваш го и той си заминава и братата. А сега ние го гоним, а той ми казва, ами тя ме крие, как аз, няма да излезе. Това е тигър. Молим се за Петромир. Не се получава. Викам, какво става в тебе? Ами мъчи ме. Ама нещо друго. Еми говори ми отвътре. И какво ти говори? Ами вика, тия сега ме гонат и аз трябва да се махам. А ти към християните, бъди милостив към мене. Да, тоя Петър Велев като вика, излез, ти кажи, остани. И вика, ми ти казали, и ми казах. Ние викаме, излез на той вътре, вика, остани. Или, да не викаш и ти така, остани, тигре. Не, не викам така. Господи, ти даде власт на църквата. Комуто простите греховете, простени са. И сестра Степка изповяда греха си. И ние и прощаваме. И те молим и ти да и простиш. И да освободиш от това чувство на вина. Че може би ще се случи нещо, което може ти да направиш и да не се случи. Но те молим да и помогнеш. Ето, тя изплака пред теб и аз вярвам, че ти за това си дошъл и както на мнозина си казал, иди си, не се грешавай вече, така казваш и на Степка. Иди си, Степке, и не се грешавай вече. Амин. Господи, аз вярвам, че ти освобождаваш и че тя ще бъде жива и здрава. Амин. И този демон, който се представи за тигър, трябва в този момент да напусне духа, душата и тялото. Душе, зъл и нечист, в името на Исус, напусти духа, напусти душата, напусти тялото. Тивай там, където Бог те обрел място и не се връща. И в името на Исус нямаш повече място в тая душа. Да изповяда греховете си. И писанието каза, ако изповядваме греховете си, Той е верен да ни прости греха и да ни очисти от всяка неправда. В този момент Исус си прощава греховете и очиства от тая неправда. В името на Исус. Амин. Нещо има. Благодаря. Да, имаше присъствие. Ами сядай и се не бой. Обаче аз чувам, още има. Още има. Нещо още има. Да напиши си го на един лист. Имаш ли мирен договор? Не знаеш. Че ти и като се видиш там, плачи и викай, Господи, това се греших, прости ми. А след това, като видиш целият мирен договор, кажи, Господи, откри ми се. И той ще се откри. И ще ти кажа, Степке, ти си моят деде, не бой се. Аз съм твой баща. Аз знам всичко. Добре, друг има ли? Така, за Йонка, вярваш съпруг, за да направиш вярващо семейство. Но Йонка трябва да внимава, защото по църквите се подвизават невярващи съпрузи, а се правят на вярващи. И невярващи сестри, които в действителност са невярващи. И са дошли в църквата да си намерят съпруг. Затова Йонка да се моли, Господ да я ръководи и да открие, нали, сестра Розалия, ти ли даш? Да. Господ да я открие, той е човек, който ще срещне от Бога ли е или не от Бога. Добре е направила тя, че търси вярващ човек. Това е чудесно. Извинайте, че ще ви повторя това се, но мисля, че това, което е описал един разказ Иван Зарев, за един младеж, който е бил вярващ, духовен, но се появява една красавица в църквата, представя се за християнка, прави се на християнка, вика заедно с другите, женат се
Той я харесва, много красива. Така и онка да не гледа много красив. А да пита, Господи, това за мен ли? Женат се и тя му казва. Аз никога не съм вярвал, но като те видях, много те харесах и реших да се оженя за теб. И затова се направих на християнка. Ако искаш да бъдем добро семейство, ти си ходи при твоите братя там и сестри, аз няма да хода. Но ако искаш пък да имаме добри отношения с моите родини и колеги, трябва и ти да присъстваш на нашите събрания. И така започна вика тази история и този наш брат започна да ходи, да се бори сам, да я предлага да се молиме за нея, да си чете Библията, да си ходи на църква, лека по лека охладня. Но се разболя тежко. Когато се разболя, се е помолил и казал, ако сега Господ ме изцери, знам вече какво да правя. И Бог го изцерил. И като го изцерява, жена му му разрешава да го посещава там брати и сестри, но той вика лека по лека, пак забрави църквата и пак се тръгна с нейните приятели и отново се разболя. И когато са отишли при него да се молят за него, той казал, не се молете повече за мен. Аз знам момента, когато Господ ме напусна, когато Святия Дух се отдалечи от мен. Да се молите за мен, това е все едно да се молите за дявола. И се молете, защото моята болест може да ви удари вас, понеже аз не искам да се молите за мен. И ние си, те се стъписали от това закоравяване. Извикал жена си и казал, донеси ми една чаша много студена вода, защото аз усещам, че много скоро ще отида там, където няма капка вода. Тя му донесла и изпил водата и казал, обърнал се към нея и казал, ти си виновна да ме докараш до това вечно проклятие. И с тия думи вика и издъхна. Ти си виновна. Защо? Не става, разберете. По-добре ще живеят двама неверващи, отколкото вярваш и неверваш. Това са два свята. Това е Христос и Антихриста в едно семейство. И затова внимавайте, когато се избирате другарки и другари, защото те му, ами да, вярвам, ами да, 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 ама, ама не, както каза Петко Бочаров. Да, ама не. Така че се молиме за Йонка, но тя да си се моли. Тя да моли, и да не се хвърля на първия, който ще и се представи там за Христа. Моля ми да се помолим за синовете ми, за изцеление на Иван, за внуците ми, за снахите ми, за силна вяра и така нататък. Тук са записани в другия списък. Моля, подкрепете ме молитвен за сестра Иванка, която е в болница за поставяне на байпас. Бог да я... Бог да се намеси в операцията, бъдете благословени. Сестра Иванка, подкрепете ме в молитва за духовното и физическо изцерение, брат Гердин. Брат Гердин, ще се молим и за тебе днес и нощеска, Господ да те изцери и да ти помогне. И така нека да се изправиме и да се молиме. Може да изповядаме? Кажи, брат. Молиме, че... Във вторник, половин ден, се вожа цялата градска мрежа без картата. Забравя се ми. Е, ама я имаш. В сряда, 40 км карам без колан. Затова изповявам прибързаност, забравливост, немърливост, разсеяност. Некой ще казва, брат, я си погледа егенето. Егенето не ме интересува. Мен ме интересува пред Господа съм изправен, а Той е способен да ме освободи от това нещо. Господ да ми прости и занапред да не бъда такъв. Ама не бързай. Бъди бавен, спокоен, огледай се.
Една благодарност към гости. Да. Благодарност. За едни съвестни хора, които аз предния път споменах нещо, миналата събота се наложи да пътуваме и да занесем дрехи в един дом. Някои от хората знаят тук. Дом за хора с умствени увреждания, занасяме дрехите и си тръгваме обратно. И след някъде 15-20 минути ни звънят по телефона от дома и казват, ама трябва да се върнете, защото тук има един плик с името на една госпожа и ви молим да се върнете, да го вземете този плик. И се връщаме и те ни подават плика и с една бележчица такава, на която пише цифра, не смеят да я кажат. Защото в този плик е имало евро, които са пари на госпожата, която е починала, тия дрехи са ни. Да, тия дрехи. Нейните деца ги даряват да ги занесем където трябва, като християни. Да ги занесем където трябва и ги занесохме в този дом. В молитвата да включим молитва за тия женици, три бяха, сестра, Най-Денова и други женици с нея, две, които по толкова съвестен начин върнаха тези пари да ги предадем на децата на починалата госпожа. Бог да ги благослови за благородната постъпка, кажи Ели. За Михаил да се помолим на Деси и Наско, защото е болен от една сега. Какво е? Михаил е болен. Болен. И за здравословните проблеми на Деси. На 10, да, разбрах, за 10. Аз да благодаря на Бога, че това, което се молите, на работа, от слава на Бога, за то. Ви продължавам. Слава да бъде името ти, Господи, благодарим и ти. Вярваме, че ти си тук на това събрание. Дошъл си да изпълни своите обещания. И ние сега желаеме да се докоснеме до твоята духовна дреха. И вярваме, че всички, които се докоснеме до Тебе, ще бъдеме изцерени и благословени. Молим Те за тия, които имат нужда от утешение, утеши ги, Господи. Тия, които имат нужда от изобличение, изобличи ни, Господи. Тия, които имат нужда от изцерение, изцери ни, Господи. Ние Те молиме за сестра Хавина, която е в Англия. Тя благодари за молитвите и за това, че Бог е подействал и в нея, и в родителите. Но сега тя пожела да се молиме, Господи, да им дадеш и служение, както на нея, така и на родителите. Там има българи, тя знае и добре английски език. Молиме Те да я употребяваш за свидетелка, а също и баща й, за служение, което ти ще им определиш, с дарби, които ти ще им дадеш. Ние се радваме, че ето тя поиска служение и затова Те молиме за такива сестри и братя, които искат да ги употребяваш, молиме Те да ги подготвиш за това, което ти си ги призвал. Молиме Ти за Деян, който е болен от рак на кожата. Молиме Ти за смириш над него, над баба му, над майка му. Води майка му към спасително покаяние. Помогни им да очистят дома си от разни еретически и комунистически книги, за да бъде Деян развързан и церен. Благослови сестра Петка от Добрич и дъщеря й. Молиме Ти за бащата на нейните внучета, да се вразуми, да се опомни, да се озаконят с дъщеря и тия деца да си имат законни и майки и баща, за да бъдат благословени. Моля Те за едното детенце, има проблеми с очите, докосни се до очите му и цери го. Молиме Те за сестра Лиляна от Дивотино, която е болна от шизофрения. Смили се за нея и за целият дом. Смили се за Цветанка, смили се и за Никифор. Господи, благослови това семейство в село Дивотино.
Молиме Те за сестра Таня от Пазарджик. Господи, докосни се до ръката и крака й. Моля Те за съвършено изцеление на Цветанка, сестра Цветанка, която е между нас. Николай, благослови го, помилвай го. Молиме Те за брат Йордан и за цялото му семейство, съпругата му, дъщерите му. Моля Те, Господи, да разкриеш причината, поради която той е в това състояние. Моля Те, разкри истината. Ти знаеш истината. На сън, в нощно видение, на него самия, на съпругата му, на дъщерите му, на некои от братята, на мен, ако желая. Откри ни причината за това негово състояние. Ако това е заклинание, магиосничество или друга сатанинска дейност там в този дом, моля Те да го разкриеш, за да бъде разрушено, да бъдат разрушени делата на дявола и да се яви Божията слава в изцелението на Йордан. Милост за петия Господи, изцели коленото и окото и благослови брат Георги, Теменушка, Павел и Ралица. Моля Те, благослови Димчо, Гергана, Ваня, Димитър и Красимир, който е в Австрия, бъди му предна, задна и странична стража. Амин. Моля Те, пази Димчо по пътищата, да не се увлича с много големи скорости, защото може и по този начин да го... Вече има и хеликоптер, който ги слежи по магистралите. Дай му спокойствие, мир, да спазва правилниците по пътищата и магистралите. Милост за сестра Здравка, за децата и за внуците й, дай им съвършено здраве и съвършен мир. Милост за Пламен и Нева, за децата и за внуците и за зетовете им, всички да бъдат живи и здрави. Молиме Те за брат Панталей, Теменушки и за Христо. Молиме Те за брат Панчо и роднините му. Молиме Те за брат Христо и родствениците му и му дай на брат Христо, Господи, да не бъде прибързан и да не бъде забравлив, за да не би по този начин да плаща излишни глоби. Милост за брат Димитър Количев и за родствениците му и целия му дом. Молим за брат Иван. Алелуя. И сестра Мария и родствениците им и целия им дом. Молим Те за брат Георги. И сестра Христина. Молим Те за сестра Йоана и Кирил. Молим Те сестра Богина и родственици. Молим Те за брат Павел и Теодора. Господи, не знаеме какво става с тия хора, нито имаме достъп до тях. Разуми я тая съпруга на Павел да се опомни, да се свести и да отвори вратата на Божия народ в нейния дом. Молиме Те за сестра Мери и родствениците и синовете и внуците и благославяй ги, пази ги и цари ги. Молиме Те за Снежана и дъщеря и благослови и за дъщерите й. Молиме Те за сестра Иванка и дъщерите й. Молиме Те за сестра Виолета и родствениците й. Молиме Те за брат Кирил и роднините. Молиме Те за брат Виктор и роднините. Молиме Те за сестра Мария и роднините. Молиме Те за сестра Ценка и роднините. Молиме Те за сестра Цонка и братята и дъщерите и роднините. Господи, смили се на брат Илия от Правец, благослови Мариана, детенцето им. Молиме Те там, има нужда от Твоята помощ. Благослови брат Кирил и цари и унищожи раковите разсейки и погръбначния стълб, за да се прослави името Ти в неговия живот. Молиме Те за брат Илия и Йола, родителите на брат Веско, помогни им, Господи, да Те приемат с радост и да им подариш, молиме, пълно
очистение и пълно покаяние. Смили се за Твоята рабиня Невена от Стара Загора. Господи, тя е кротка жена, но атакувана от нечестиви помисли. Лекарите са и поставили диагноза шизофрения. Ние те молиме, Господи, ако в този дом има порнография, или има касети такива, или литература такава гнусна, помогни на нея, на баща й, на мъжа й, да очистят дома си. Молиме ти за сестра Дафинка, има проблеми в крака от тромбофлебит от Стара Загора. Молим те за Танчо, който е с инфаркт. Милост за Николай. За дете, за задумяване. Молим те и за брат Сашо, за задумяване. Молим те за Таня от Пазарджи, която е с инсулт. Молим те за Етер, за рожба. Молим те за Танка, има висок холестерол. Молим ти за Кристина, на сестра Розалия, Господи, ти знаеш какво е в този дом. Влез в този дом, Господи, и изпрати ангелите си и смамри тия песове, което тероризира целия дом. Молим те, развърди Кристина, освободи и да настане мир и радост в душата й. Молим ти за Кристина и Емилия. Също болни от шизофрения, благослови Теменушка и Николай, им дай здраве, Господи, милост за Гинка и благослови внука и Димитър. Молиме ти за брат Костя и семейството му, ето те се чудят дали да останат в Германия, дали да се върнат в България. Ти, Господи, и насочи пъти им. И там имат нужда да общуват с християни, намери им такава църква, която да бъде според убежденията им. Молиме ти за брат Антуанет, опази го, Господи, да не се отклонява нито наляво надесно, промисли за него, помогли му да се намери другарка в живота и да се създаде християнско семейство. Молим ти за Владимир, за съвършено освобождение, очистване и царение. Молим ти за бащата на брат Иво, Господи, ти го изцери от диабет, но има проблеми и сега. Помогни му да се стегне, да приеме с цялата душа, с всичкия си разум и с всичките си сили, да те обикне, за да бъде съвършено, очистен и съвършено и царен. Молим ти за брат Тодор от Герман, болен от диабет. Благодарим ти, че е в горната граница вече, но те молим съвършено да го изцериш. Господи, молим ти за Валентина, която изговорила вчера тия думи и тия обвинения и тая лъжа и това свидетелство, да я стреснеш, да я събудиш, да я говориш на сън, на нощно видение, че това не са празни думи и че с тия обвинения може да пострада много жестоко. Помогни и да се свести и да се опомни. Също те молим и за Галабина, която също налегло е самотна. Смили се за най-благословития сестри, които я посещават. Също и за Атанаска, Господи, смили се и за нея. Молим те за Румен, благодарим и че ти го изцери от инсулт, но те молим за защита. Господи, пази него, пази съпругата му, благослови Петър и Елмира, пази ги от всяко зло. Господи, молим ти за Юлия, не знам какво стана с нея, тя не се обажда вече. Имаше болки в коремната област, в главата, намаляха, започна да се храни. Молим ти да я благословиш и да й цариш съвършено. Молим ти за Мартин от Свищов. Господи, защити го, помогни му, изправи го на нозете му. Молим ти за брат Петър, мултиплена склероза. С
Смири се за нея. Молим и те за сестра Анна, сестра ми, защити, опази от лукавия, а Михаил го доведи до спасително покаяние. Сега те молим, Господи, сестра Елия, докосни се до нея и цери и премахни болките в хранопровода и цери щитовидната жлеза. Моля те, дай съвършено здраве. Милост за сестра Йоанна и за нейния син Кирил, благослови го, милост. За сестра Любомила, укрепи здравето и силите й. Милост, Господи, за всички Твои люди. Молиме Те за брат Димитър, за съвършено и царение на очите му. Милост за Калинка, Господи, и за майка й. И цери майка й от тая коварна болест, тоя демонна рака да напусне духа, душата и тялото и тя да бъде съвършено здраве и царена. И цери кръвта на Калинка. Молим и те за сестра Цецка и за Васил и за целият дом, за Иво, за снахата и внучката. Молим и те, Господи, спаси всички Твои люди, благослови сестра Ваня, Иванка и дъщерите. Благослови, Господи, ония, които са в чужбина. Молим Те за Твоята рабиня Мария, която сега е между нас тук и страда. Молим Те да я разбереш от този нечестив дух, който я измъчва нощно време, да напусне тялото и да отиде там, където Бог е предал място за него. Милост за сестра Таня и за двамата и синове, Стоян и Даниел. Помилвай ги, благослови ги, пази ги, помагай им, ръководи ги. Молим Те за Лора и за майка и благослови ги, Господи, и цари ги. И цари Емилия, и цари краката й, здраве й дай. Молим Те за брат Тодор, за дъщеря му. Помилвай ги, здраве и сили им дай. Милост за Анелия, помилвай я, благослови я, пази я, помагай, пази от всяко зло. Душе святи, ръководи я, говори на сън в нощно видение, употребявай я в молитва за Твоя народ. Господи, смири се за Твои люди, молим Те за Бойка. Малката Бойка, молим Те за големата Бойка, опази от лоши съседи, от магьотници. Господи, смили се за всички нас. Ето ни стоиме пред Тебе и сега мили от глава на глава, от сърце на сърце. Изпълвай ни със силата си и благодата си. Алилуя! Изпълвай ни с присъствието си, Душе Святи, и царявай. Всяка болест и всяка немощ от народа. Молим Те, премахни главоболията, изцелявай синузити, изцелявай трахеи, изцелявай хранопроводи, изцелявай бели дробове, изцелявай черни дробове и жлъчни пътища, изцелявай бъбреци, изцелявай храносмилателна система, отделителна система, изцелявай панкреас и стомас и черва. Господи, изцелявай генитали, молим Те, изцелявай кости, стави, стопявай шипове, молим Те, изцелявай дискове, прещени, освобождавай, Господи, изцелявай от дископати, изцелявай от кокс артрози, изцелявай Твоя народ, Господи, слава да бъде името Ти. Молим Те, благослови и помилвай ни. Молим Те за брат Димитър и за неговия дом, за папката и за неговия дом, за брат Георги и сестра Христина, за сестра Галина, дъщерите и зетевите. Господи, смири се за целия ми дом. Слава да бъде името Ти. Отново Те молим за сестра Степка. Господи, помилвай я, благослови я и цари я. Освободи я, Господи, от тая вина и да настане мир в душата й. Слава да бъде името Ти. Благодарим Ти, Исусе, Сине Давидов. Ето сега всички заедно
Те молиме за нашите сънародници в чужбина. Бъди с тях, помагай им, пази ги, води ги да те намерят теб и своето царство. И сега всички заедно желаем да ти се помолиме с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да дойде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес. И прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседозидател, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе раснат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писания и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде со слава, да съди живи и мъртви, и царството унище и мрака. И в Дух Свети, Господа, живот творящия, който от Отца Христоса, комуто се прокланяме и го славиме, на равно с Твоя Сина и който е говорил сред пророците, пред нас свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, молим Те за тези дрехи, освети ги с Твоето невидимо присъствие и освети людите, които ще ги приема. Молиме Те, Господи, всичко се освещава чрез Божието Слово и молитвата. И тези дрехи беха в Божия дом, където се четеше Божието Слово. И сега ние се молиме, Господи, освети тези дрехи. Амин. Моля Те да ги осветиш и когато бъдат поставени върху телата на болните. В името на Отца и Сина и Светия Дух ви заповядваме болестни духове, немощни духове. Напуснете телата Амин. На тия християни. Амин. Нямате власт и дял над тях. Амин. Техните духове, души и тела са собственост на Господ Исус Христос. Напуснете телата, напуснете душите, напуснете духовете, напуснете домовете. Отивайте там, където Бог ви определил място. Амин. Така, ако има откровения, казвай, да не губим. Не разбрава, ние се молихме за пастир Иван. Починал е. Кой? Пастир Иван от Дреновец. Да. Починал. Починал. Кога е починал? Не мога да кажа кой е дата, мило седмица. Некой може да познава един брат Георги от Ръстик. Той беше много мил брат,
може би е към 100 години, починал е по-нещо, и когато човека беше, той имаше така, беше кротък, за пример беше във властник, може би е до 100 години, и той е починал, но така е, на тази земя не е определен. Всеки, когато му дойде време. И още нещо, брат Петре, не знам, от Бога не е Бога. Е, това детенце има баща в Германия. Да. Ако е съгласна бабата, ние вярваме в един Бог всемогъщ, който може всичко. Да се молим бащата да дойде си вземе детето. Господи, знай къде. Да се молим каквото трябва да бъде Божията воля. Божията воля е бащите да си гледат децата. Няма да спора, аз само казвам. За брат Антоанет, пак виждам една дамаджана такава. Същата дамаджана се. Половината оплетка и няма. Стъклото е чисто, нали? Празно е. Да. Дамаджаната е празна. Обаче другата половина готова да се измъкне от дамаджаната. Абе и да се измъкне, само да не се чупи. Това е сега нищо друго, ако си помнеш. Да, кажа. Добре. Панчо, имаш. За сестра Калина. Калинка. Калина от в Англия, която, защото имаше някакво... Кабина, кабина. Тази, която е в Англия, първо виждам една калинка, кацнала калинка. И калинка, малинка, къде ще ме ожениш? Да, и после, нали, казва, че искат служение. Виждам един свещеник, свещено служител, облечен с свещенически одежди, държи скиптър и върви. Еми, може би това е за баща й. Може би, да. За баща ли служение? За сестрата, която е от Дивотино и е... Шизофрения. С шизофрения виждам един клоун. Има дух в нея. Това не е заболяване, това е демон. Трябва да се глоби това. За брат Йордан и семейството му ясно виждам партийния дом, но петолъчката е отгоре. Хайде пак партийния дом. За Димчо. Значи виждам един рали автомобил, който участва в състезание. Ако иска да развива голяма скорост, да участва в ралите. Защото там е позволен. Ама това е тук, в него, който го кара се да насупва педал. И ще почна да го глобяват и тогава. За Павел и Теодора виждам един плуващ делфин. Ами делфина не е лошо нещо. Господ да ги посети, да му дай ангел. За много семейства се моли, които за благословение, за изцеление, за посещение на Бога. И виждам едно женско хоро, жени с национални носи, играят хоро. Ще има благословение за всичките тия семейства. За Христина, на сестра Розалия, виждам една пещ гори. Не е голяма пещ, малка пещ, ама гори. Ами това е, през огън минавате, огън. Това е огнено изпитание. За брат Коста и семейството му, дали да се върне в България или не, чувам да не забравят родината си. Да си идват и в България, но могат да останат и там, ако икономическите условия са по-добри. Да. Но да не забравят България. За Валентина. Значи виждам един знак, триъгълен, червен. И посредата удивителна бял. Без предимство. Внимание, внимание. Внимание, да, внимание. Така. За тази Анелия, която е с анорексията ли се моли? Да. Значи виждам една шарена котка, сиво-бяла котка се движи.
За изцеление на различни болести. Храм се появи, значи трябва молитва я. Да ходят в храма и да се молят. И за дрехите да бъде според вярата им. Да бъде според вярата им. Има ли други? Някакво откровение? Няма. Брат Димитре, заповядай. Да дадем слава на Бога. Много се радвам, че сме заедно. Продължим нашите размишления. Откровение 12 глава. 12 глава от 7 до 12 стих. И стана война на небето. Излязоха Махил и неговите ангели да воюват против змеят и змеят воюват заедно с своите ангели. Обаче не се намери място за тях на небето и сварен биде големият змей, но най-старо време на змия, която се нарича дявол и сатана, който мами цялата вселена, сварен биде на земята. Сварени бядоха и ангелите му заедно с него. И чух силен глас на небесата, който казваше: сега дойде спасение, силата и царството на нашия Бог и властта на Неговият Христос, защото се свален клеветникът на нашите братя, който ги клевети ден и нощ пред нашия Бог. А те го победиха чрез кръвта на агнето и чрез словото на своето свидетелство, защото не обичаха живота си до толкова, щото да бягат от смърт. Затова веселете се, небеса, и вие, които живеете в тях, но горко на вас земи ви мре, защото дяволът слезе у вас много разорен, понеже знае, че му остава малко време. Амин. Баща Небесен, сърдечно сме ти благодарни за днешния ден, който преминава че Боги. Благодарим ти за всичката твоя благост, милост, непрестанна грижа. Благодарим ти за словото, което си ни дал, да се получаваме от него. Молим Отче Благи, разкрива ни словото си със Святия Дух, да разбираме това, което ни казваш и да го вършим в нашия живот, за да бъдем изпълнители на твоята воля. Най-сърдечно сме ти благодарни за Господ Исус Христос, твой възлюбен син, когато ти изпрати да страда и умре за греховете и престъпленията. Той умре заради нас на Голготския кръст, проля кръвта си за нашите грехове и престъпления, а възкръсна за нашето оправдание, възнесе в слава и царува до вечния. И ние сме дошли в твоя дом, Отче Благи, да те благодарим за всичката твоя благост, милост, непрестанна грижа и да ти се помолим да ни благословиш според твоята милост, според твоята благост. Ни желаем да живим живота, който ти си ни подарил чрез Господ Исус Христос между нашия народ, да едно верно, истинско свидетелство, че си ни извлекал от тинята на грехът и че си ни въвел в твоето царство. Амин. На радост, на мир, на блаженство. И затова ние се нуждаем от твоето ръководство, от силата на Духа, което да ръководи нашия живот и онова, което вършим, да бъде за слава на твоето. Това молим в името на Христа. Амин. Амин.
Но тук започва битката за очистването на цялата страна от пораженията, които са следствие от грехът. Защо започва от небето? Защото оттам започна грехът. Проблемът на много вярващи християни, на много богослови и на много философи е там, че не приемат истините, които Бог е дал в своето слово. И се мъчат по свой начин да разрежат проблемите. И защо има Бог? Защо има зло? Защо Бог върши тези неща? Бог е казал, защо върши тези неща? Ама ние не вярваме в Неговото слово. И не го приемаме и почваме сами да се мъчим по някакъв начин да обясним нещата. Философите казват, че има логически дуализъм. Има добро и зло. Това го приемат. Но сега се мъчат, защо има зло, защо има добро. Злото не е основна съставка на света. Той е прибавен от действието на една личност. Това е, което людите не приемат. И се мъчат по някакъв начин да разрешат. Приемат и едното и другото, ама че заедно съществуват, ама някои религии, те се борят и злото и доброто се бори. И тук някои премислят, че Христос е представител на доброто и той се бори с грех, с злото, което е Сатана. Творецът се бори с творението. Няма такова нещо в Божието слово. Защо има добро? Защото има личност, която върши зло. Е, това е проблемът. Има ли такава личност или няма? Аз съм слушал от Пълмони, че няма зло, няма Сатана. Това е несъвършенство на отделния човек. Бавно и полека човекът ще стане добър чрез възпитание. Аз съм го слушал от Пълмоните. Бавно и полека ще стане нещо. Ама не става. Нито бавно, нито полека злото си съществува. И тук в философията казват, и ако има Бог, защо има зло? Си е сдел онде малом, ако има Бог, откъде е злото? Но отдам, ето другата, ако няма Бог, откъде е доброто? И се мъчат да разрешават проблемите. Но Бог го е разрешил, ама ние не го вярваме. Има един принцип в Божието Слово, което четем Словото, ние трябва да внимаваме това, което четем. Бог докладва факта в началото още. И света обяснява как го е направил. Какво четем в Битие първа глава? Първи стих какво казва? Бог създаде небето и земята. И след това какво казва? Как го е създал? Подробно ни описва как го е създал. И завършва първата глава какво? Че създаде най-накрая човекът. И след това във втората глава ни обяснява как го е създал човекът. Това е принципът. В Новия Завет Бог казва, че е създал всичко чрез Исус Христос. С Него създаде всичко. Всичко е създадено. Ангелите са създадени от Него. Целият свят е създаден от Бога чрез Исус Христос. Той каза, това е Словото, и стана. Това е 33 Псалом 6 и 9. Той каза и стана. Как стана? Чрез Словото. Творението не знае как е създадено. И Бог трябва да му обясни. И именно това, което прави Бог. Апостолът описва в посланието към евреите, още втория стих, че чрез Него е създал всичко. И като обяснява на видимия свят и на невидимия, че всичко е резултат от действието на Бог,
чрез Словото Христос и каза, чрез Него сте създадени, за Него сте създадени, поклонете Му се. Това, което Бог изявява. И тук вече започва интригата. Първото творение е Люцифер, синът на зората. Това значи Люцифер, синът на зората. Описано е как е създаден той и какво представлява книгата на пророк Езекиил, 28 глава. Печат на съвършенство, създаден от Бога. Подробно е описано неговият начин на създаване и тези дарове, които са внесени в него, чрез които той да изпълва онова, за което е определен. Но когато Бог въвежда първородният, значи не е той първото творение, а има първородният, чрез когото е създаден и той. И той се чувства изместен. Как може така? До сега нямаше такова нещо. От сега се явява, иска да ме измести, няма такова нещо. И се поражда именно тая гордост. Изместване от това до този момент, докато той е вършил нещата. Какво става? Бог го отстранява. Но той бива лишен от общението и любовта Божия. Това е, което се получава. Резултатът е възникване на гордост. И в него се поражда тази амбиция. Описано в 14 глава книгата на пророк Исаия. Ще ви прочита само няколко стихове, за да видим каква е амбицията и защо се води тази битка в космоса, в която вече и човекът е въвлечен в тази битка и участва в тази битка. Как си паднал от небето ти, Денизе, сине на зората? Как си отсечен от земята ти, който поваляше народите, а ти мислеше в сърцето си, ще възляза на небесата. Ще възвише престола си над небесните звезди. Ще седна на планете на събора над боговете към най-крайните страни на север. Ще възлеза над висотата на облаците. Ще бъда подобен на Всевишният. Ще, аз те. В 28 глава на пророк Езекиил ми се казва, ти беше съвършен, докато не се намери в тебе. Докато се намери в тебе неправдата. Какво е амбицията? Ще възляза на тобът, на север. Какво разбирате ви на север? На север е Божият престол. Той иска да бъде като него. Да вземе, да седне на престола на Божия. Север, на север няма звезди. Това е което констатират астрономите. На север няма звезди. Там е празната. И Бог го казва в книгата на пророк Йов, в Йов, той казва, простираш севера върху пустота, окачаш земята на нищо. Къде се излива кръвта на жертвите за грях пред алтаря? От северната страна към престола на Божията благодат. И така, амбицията
да измести Бога. Ще седна на Божият престол, планината, на северната. Там, дето е Божият престол, той иска да го заеме. Това е неговата амбиция. Ама земята е поверена на човека. Така казва Словото. Овладей. Земята е поверена човека да овладее. Ама аз искам да овладее. А Бог е поверил властта на земята на човека. Как ще стане? Ми трябва да мъкнем човека в грях, за да станем заедно с него. Именно това възниква греха тук. Неверие в Божието Слово. Истина ли каза Бог? Ами Бог как казва в, мисля, че в Псалом 119 да се казва, Твоето Слово е истина. Твоето Слово е истина. Отхвърляш ли Словото, отхвърляш Божията истина. Истина ли рече? Ами Бог е казал, Той говори истината. И интригата, ама не е така казва. Бог казва, Бог крие нещо от вас. Именно тази личност вмъква грехът, като той самият е производител на греха. А като отбиеш човека от Бога, какво става? Ами убиваш го, защото го лишаваш от Божията благодат и неговият живот, защото той е животът. Всичкият живот, който е в този свят, е резултат от Божият живот. В Евангелието от Йоанна апостолът казва, в него бе животът. Ти като отхвърлиш Бога, отхвърлиш живота. Ти си лишен от живота и затова Христос характеризира дявола. 8 глава, Евангелието от Йоан, 4-4, искам да го запомните. Ама го прочитате така, какво е дяволът в този свят? Той си беше от край човекоубиец. Защо? Отхвърли човека да общува с живота, той го уби. Той си беше от край човекоубиец и не устоя в истината. Когато говори лъжа, от своето говори, защото е лъжец и баща на лъжата. Това е характеристиката, която Господ Исус Христос дава за дявола. Името дявол значи лъжец. Името Сатан значи противник. Това е една личност, която се противи на Бога и лъже постоянно, затова не говори истината. И така грехът възника в небесата и затова Бог започва очистването от грехът вече, от там, откъдето произхожда. Защото в книгата Йов казва, небесата не са чисти в очите му. Небесата трябва да бъдат чисти, защото трябва да се възстанови всичко това, което е увредено резултат на грехът. И затова от тук започва очистването. Първо се чисти небето. Чрез кого? Чрез архангел Михаил и ангелите, които са на небето и които се съпротивляват на неговите лъжи. Кой е Михаил? Тук искам да запомните. Това е архангел. Това не е образ на Господ Исус Христос. Защото се смесва. Някои смятат, че архангел Михаил е Господ Исус Христос. Няма такова нещо в Божието Слово. Архангелът си е архангел. Той е Божие творение. И трябва да смесваме творението с Творецът. Това е голямата грешка, която много вярващи правят. Бог не се бори с дявола. Той е сътворен. Христос се бори с грехът и с дявола. Христос Исус, не Божият син. Това е проблемът на нас. Ние винаги като има, никога не може да кажем, ама това е, нали Исус Христос, човекът Исус
е заедно и Божият Син. Това не е разделно, но това е тайната на вярата. Защото има много тайни и ако искате да ги знаете, като четете в Божието Слово, там казва една тайна ви казвам. Значи Словото разкрива нещо, което е скрито от обикновения човек и се разкрива само чрез Святия Дух. Затова Библията на някой е много интересна книга, но не е Божие Слово. Защо? Защото не им го открива Святия Дух. Библията се разбира само чрез откровението, което Бог дава Исус Христос и Святия Дух. Ако го няма това откровение и това ръководство от Святия Дух, Библията е скрита за вас. Скрита за всички човеци. Знаете ли какво върши Христос след възкресението с апостолите? 24 глава на Евангелието от Лука, какво казва? Тогава им отвори умът да разбират писанията. Ако Господ Исус Христос не ви отвори умът да разбирате писанията, няма да ги разбирате. Ще кажа, бе, тая интересна работа, ама аз не вярвам. Ими не може да повярваш, защото това е скрита за тебе. Чрез Святия Дух Бог разкрива Своето Слово. И това е упрекът, който Бог даде на кого? На Никодим. Ти си учител и здравиш. Тия работи трябва да ги знаеш. Защо? Защото ги е казал Словото. Ще излее Словото си и какво ще? Ще ви направя да разбирате Писанието. Това е още в Притчи първа глава. Но това е писано в Словото. А Никодим беше учител. Той знае, тези неща бяха писани за тези учители. Той ги знаеш и затова Христос го упреква. Ти си учител Израил, не знаеш ли тези работи? Те са писани в Словото. И така, грехът възниква от тази личност Люцифер, синът на Зорато. Той има две имена, дадени от Словото, без неговите характеристики. Дявол, значи лъжец, клеветник, сатана, противник на Бога. Но той е змей. Тая тървременна змия, която е дявол и сатана. Тази личност се съпротиви на Бога, тази личност лъже людите, тази личност клевети и вярващите. Има достъп до Божият престол. Той е отстранен, не е осъден. От тук започва битката, когато ще завърши с неговото осъждение, но още не е осъден. Как действа? Спомнете си тази молитва, която Христос казва на Симон, на Господната вечер. Христос услужва, помага на свет, дава им хлябът, виното. А там става на небесата нещо. Но той не е само човекът Исус между тях, но той е Божият Син, който е на небесата. Казва Симоне, Симоне, сатана ви изисква. Те са там, Господне търпез, а сатана клевети учениците. Симоне, Симоне, сатана ви изисква да ви пресее като жито. Но аз се молих за теб, да ни оскудее вярата. А ти като се обърнеш, утвърди братите си. Сиза на Господне трапезата, а в същото време от сатана ги клевети. Видиш ли го тази Симон? Ще се отрече три пъти от него. А какво общо има там вечер с твой син? И да го включва. А ето, ще го предаде сега. И твой син ги е събрал тук за ученици да му бъдат. Това е клеветата, дяволът. Това е старовременна змия, която клевети Божите люди. Но тук апостолът вижда, че той вече е изгонен оттам. Битката започва. Бог очиства небето. Къде ги успращат? На земята. До където е започнал да сее своето семе на неверие. Влиза тук
могли да разделим. Защо? Малко време остава. Щом го изгонят от небето, ще бъде изгонен от земята. И той знае, че има малко. И излезе вика разделен. Как го победиха? Нещо, което много вярващо още не можем да разберем. С кръвта на агнето. И своето свидетелство. Те го победиха с кръвта на агнето. Силата на Христовата кръв е неописуема. Не можем да я обясним, не можем да я изясним. Нашите думи, нашите речи са неспособни да изявят духовната същност над кръвта на Господ Исус Христос, защото тя е животото. Тя тържествува над всичко. Нищо не може да противопостави на нея. Тя е над всичко. Тя е кръвта на Божия Син, която излиза от сърцето на Бог Отца. И нищо не може да се съпротиви против нейната сила. И чрез тази кръв и своето свидетелство ангелите, водени от Михаил, спечелят битката. Небето е свободно, казва, веселете се, няма клеветник вече. Но той е тук. Той си разярен да действа вече на земята, защото му става малко време. И ние сме в тази битка вече. Христос използва тези, които са предали своята власт на Сатана, те да се бият за възстанови всичко това, което време. И така, битката се води в момента, защото Христос не е дошъл още тук. Но Той ще установи царството си. И ние постоянно се молим за това. И сега се молим. Отче наш, да дойде царство. Това е проблемът на много вярващи християни, че не се молят с молитвата Отче наш, защото царството било дошло. Грехът, що ме на земята, Божието царство не е тук. Той е тук, защото Христос е изпълва цялата среда. Но отношенията между човеците не са резултат от липсата на грехът, а грехът вмъква тези интриги не само в света, но и вътре в църквата. Това е битката, която се води и която е започнала от тази 12 глава на Евангелието на Откровение. Бог да ни благослови. Силата се води от Господ Исус Христос чрез силата на Неговата кръв. Но Той разчита на мен и на теб да свидетелстваме за тази сила, да свидетелстваме за тази кръв, която бе пролята на Голготския кръст. Амин. Баща Небесен, сърдечно сме ти благодарни за Словото, което си дава. За истините, които ти ни разкриваш чрез Словото си. И ти се молим, Отче Боги, чрез Твоята благодат да ни ръководиш, да устояваме, да бъдем верни, както тези ангели и архангели, които воюваха чрез греха. И ти ги използват чрез Твоето Слово и чрез силата на кръвта на Господ Исус Христос, но и чрез тяхното свидетелство. И затова ние ти се молим да изпълваш нашите души със силата на Твоя Свят Дух и тази кръв, с която си ни изкупил и си ни изчистил греха, да бъде върху нас като защита от всички попълзновения на Сатана и да можем да бъдем верни свидетели за онова, което Ти си направила чрез нашия Спасител Господ Исус Христос. И сега благодата на Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия, един Бог в три лица да бъде с всички нас, с домовете ни, с църквата си в това място, с църквата в цялата наша страна и Христовата църква по целия свят, сега и през вековете напред.
Амин. Амин.